Сега при мен е Красимир Георгиев, председател на управителния съвет на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте. Утрото никак не е добро. Това е един наистина ужасяващ инцидент, истински ад, при който имаме толкова много жертви. Сред жертвите имаме и деца. Защо? От всичко, което всъщност беше изговорено до момента, то никак вече не е малко, защото говориха и експерти по пътна безопасност. Къде според вас се крие ключа към разследване наистина на този тежък инцидент, на тази тежка катастрофа? Знаем, че пожара е избухнал след удар в мантинелата. Техническа неизправност, човешка грешка или нещо друго, пътната настилка също. Първо искам да поднеса съболезнованията на моите съболезнования на близките и роднините на загиналите. Жалко е, че тази утрин не само, че не е добра, е трагична. Жалко е, че години назад ние предупреждавахме, че ще настъпи момента, в който кръвта ще се лее по пътищата на България. За първи път съжалявам, че съм бил прав. Причините са много. Причините, ако направим една малка ретроспекция, ще разберем, че не можеха да не доведат до такъв инцидент. Какво имате предвид? Дайте конкретно. Ами конкретно ще ви кажа. Ето аз на първо четене питам, кой разреши на тези автомобили от кариерата да се включват директно на този високоскоростен път? Кой даде това разрешение? Аз минавах оттам, не отдавна. Целият район е силно запрашен. Все едно минаваме покрай циментов завод. Говорите вече за пътната настилка. Говоря вече за пътната настилка, защото този прах... А откъде могат да минават всъщност тези автомобили? Ами тези автомобили ще им се направят маршрути отбивни, ако трябва ще им се направи трасе отделно. Но високоскоростният път не е за тези автомобили, които ръсат пепел и инертна маса по пътя. И аз съм почти сигурен, че този наслоил се прах върху пътната настилка, който се е примесил с ситния дъждец и е образувал един тънък филмов слой на пътната настилка. Това е нещо много опасно и почти съм сигурен, че ще има значение при установяване на причините за възникналото пътно транспортно произшествие. Тоест, вие виждате причина в пътната настилка, запрашения път, дъжда, който валя сега през нощта? И нещо друго. Кой позволи да се осъществява пътнически превоз през нощта на автобус, в който има деца? По закона за автомобилните превози това е забранено. Кой го позволи? Кой контролира? Кой спира тези автобуси? Ами, да кажат господата от автомобилна администрация колко екипа имат нощно време. Само да уточним нещо. Забраната, която имаме в България, тя обхваща ли чуждите автобуси? Няма автобус да обхваща, не ще обхваща, разбира се. Сигурен ли сте в това, което казвате, защото това са нормативни, вероятно, разпоредби? Сигурен съм, защото всяка държава, която държи на законодателство, си просто нашето законодателство е съобразено с и транспонирано с това на Европа, трябва да си държи на това законодателство. На тези автобуси предварително се, на тези екскурзионни пътувания, предварително се прави маршрут. Уточняват се местата за почивка, местата за приспиване и така нататък. Трудно ли е било да се приспи преди да се влезе в България или след като се е влезло в България и сутринта да се продължи пътуването? Ето го къде е Северна Македония. Пътуваме за Норвегия. Имате ли вие някакво съмнение по отношение на пътя, в контекста на шофьора, доколко той е бил в кондиция? Той също е загинал, наистина съболезнования на семейството, на всички жертви. Може ли се говори за известна човешка грешка? Ами това е трудно може да се докаже, защото може да бъде грешка, може да бъде възникнал внезапно медицински проблем. Могат да бъдат много причините, но като цяло нашата пътна инфраструктура години наред се пренасочваха средства, които бяха предназначени за нея по други направления. И тя не отговаря като настилка, като маркировка, като обезопасителни системи, ако щете и като трасе. Сега, искам да ви цитирам експертът по пътна безопасност Богдан Милчев, който в ефира на Нова преди минути обяви, имаме информация, че този път не е автомагистрала, а скоростен път. Проблемът не е само това, дефицитите в пътната ни система, които водят до грешки. Транспортната система у нас не отговаря на минималните изисквания за сигурност. Ами, така е. Този път наистина не е автомагистрала, той е скоростен път.
И точно за това аз питам. Аз питам каква, какво подсигуряване имаше, за да създадат най-безопасни условия за пътуващите по този път, тъй като той е скоростен път, той не е обикновен път. Отново... Дайте да направим разликата. Какво означава това? Ами, това означава, че максималната скорост за движение е 120 км в час. Това означава, че имаме повече от една лента за движение в една посока. Това означава, че пресичането на съответните пътища е на различно ниво. Тоест, нямаме тип кръстовище на едно ниво. Ето всичко това, което е при магистрала, само скоростта е с 20 км в час по-малка. Аз слушах изказването на господин Милчев. Да, той е прав за тази висока скорост от 140, но тук трябва да го коригирам. Тя не е само в България, тя е и в Полша. Аз не искам да твърда каква е разликата между пътната инфраструктура в Полша и в България. Явно тя е доста голяма, а скоростта е еднаква. Максималната разрешена скорост за движение. Но пак казвам, в България... факторите са комплексни. Без да сме разследващи органи, ние двамата с вас в момента, дайте да поразсъждаваме малко за този пожар. Защо е толкова голяма тази огнена стихия? Как избухва буквално за секунди след удара в мантинелата? Толкова големи искри ли се произвеждат от търкането на превозното средство с настилката? Ами, това пак казвам, експертите ще го кажат, но... В последните години в автомобилостроението се ползват изключително и много синтетични материали, много синтетика. Която синтетика, така или иначе, има някакви изисквания да бъде трудно запалима, но заради да не се оскъпява автомобилостроението, се използват материали, които са лесно запалими. Това би могло да дойде от акумулатора, би могло да дойде и някъде от двигателя тази искра, но така изведнъж да плане е много, много загадъчно. Много загадъчно, бих казал. От това, което чухме, недалеч на бензиностанция имало почивка. Аз мятам, че за това късо разстояние от бензиностанцията до мястото на ПТП-то, мисля, че е доста късо това разстояние, за да заспи шофьора. Тоест отхвърляте евентуално такава версия личен план разсъждава. Ако по безспорен начин се доказва, че на близка бензиностанция автобусът е спирал за прикачване, за не знам по какъв повод, мисля, че от бензиностанция до мястото на ПТП-то водачът трудно ще заспи. Трудно. Сега, ще поговорим след секунди именно за това кратко разстояние, което вие описахте току-що. Дали е възможно пък една несъобразена скорост, изгубване на контрол над превозното средство да доведе именно до тази трагедия? Ето тук повече смятам, че трябва да се насочат усилията. Дори не смятам толкова, че скоростта е била несъобразена, колкото състоянието на пътната настилка. Коефициентът на сцепление е бил изключително нисък. Това е гаранция. Продължаваме тази тема с вас след. Продължаваме да обсъждаме различните версии, заради които се стигна наистина до този трагичен инцидент с 45 жертви, сред които и 12 деца, заедно с пътните експерти Диана Русинова и Красимир Георгиев. Казвам ви отново здравейте. Госпожо Русинова, поглеждам към вас. Кажете ни, настоявате за оставки. На кого оставката искате? Защо? И какви са вашите предположения за този инцидент? Съжалявам, че трябва ние да искаме оставки, след като се е стигнало до такъв инцидент. Бездействието на изпълнителния директор на автомобилна администрация доведе до няколко много тежки пътни инциденти това лято. Това бяха инцидента в Айтос, това бяха инцидента с падналия камион на автомагистрала Хемус, който падна и се запали. Сега този пътен инцидент. Разберете, не е редно ние да му искаме оставката, но очевидно няма кой друг да се сети да му я поиска. И аз казвам, ако този човек наистина е мъж, има мъжество, още днес да излезе да си подаде оставка. Дайте аргументите конкретно. Аргументите конкретно са такива, че има една директива, например, която задължава след всички превозни средства, които имат тахограф, след 12 часа да започват да почиват на всеки 3 часа. Това нещо така не е транспонирано в България. България все е известна с това, че срещу 20 евро можем да нарушаваме всякакви видове правила. Претоварените превозни средства, които абсолютно никакъв контрол не се осъществява по отношение на тези претоварени превозни средства. Всички тези фактори се трупат и в един момент водят до това.
и приключваме с автомобилна администрация. Отиваме на агенция пътна инфраструктура. И там искате оставки. Разбира се, че искаме оставки. Има директор на дирекцията, която конкретно се занимава с пътната безопасност. Този директор многократно сме го сигнализирали за проблеми. Никакви сигнали. Никаква реакция от този директор. Затова ние настояваме още сега незабавно този директор да бъде отстранен от длъжност в агенция пътна инфраструктура, защото е очевидно, че не си върши работа. Чухте от кмета на Перник. От години няма маркировка. Очевидно и те са подали сигнали, не само ние, неправителствените организации. И държавата така и нищо не е свършила. Няма маркировка. Има една незаконна кариера, едно незаконно включване от една кариера там, между другото. Години наред. Никой не реагира и не прави абсолютно нищо. По 90 градуса включват се в аварийната лента едни превозни средства. Започват да се движат с ниска скорост. Те се включват в посока изкачване на наклон, което означава, че не могат да наберат високата скорост, която се поддържа на скоростния път. Отделно те ръсят инертни материали, пясък. Вие виждате цялото платно е в всякакви... Това заговори господин Георгиев в началото на предаването. Ще погледнем отново към и пътната настилка, и това, че ще искате независимо европейско разследване, европейско, имам предвид с експерти от Европа, сформирани са вече работни групи. Нищо няма момент, да се установи. Господин Георгиев, сега ще ви дам думата и на вас. Само искам да кажа, че държавният глава Румен Радев изразил съболезнования на своя колега президента Стево Пендаровски по повод този тежък пътен инцидент. От името на българския народ и от своя име президентът Румен Радев изразява най-искрени съболезнования на семействата и близките на загиналите граждани на Република Северна Македония, както и надежда за бързо възстановяване на пострадалите при катастрофата. В този тежък момент България и Република Северна Македония споделят обща мъка, солидарност и съпричастност. Десетките животи, които бяха загубени, са непрежалима загуба за нашите братски страни. Това е позицията на президента Румен Радев. Българският държавен глава призовава отговорните институции да установят причините, довели до тежкия пътно-транспортен инцидент, както и за оказването на своевременна подкрепа за оцелели при катастрофата. Сега, къде е възможната причина за тази катастрофа? Казахме напрошения път, аз по повод наклона, това, което е казал, или... По повод това, което е казал президент, аз пък призовавам президента да влезе като бъвнокомандващ, като върховен глава на тази държава, да влезе, да се намеси и да съдейства за това да се проведе независимо изследване на пътните условия и причините доверие до този инцидент. Какво може да направи държавния глава обаче конкретно в тази ситуация със своите правомощия, разписани по конституция? Държавния глава в момента той е назначил това служебно правителство и може да поиска от това служебно правителство да го задължи да се обърне към независими експерти, които ще изяснят по честен начин това, което се е случило. Тук са замесени две държави и ние трябва да гарантираме, че абсолютно всичко е честно и прозрачно и за българския народ, и за македонския народ. Това е огромна трагедия и ние трябва да се намесим в момента, за да гарантираме абсолютната безпристрастност на едно такова и никога да няма съмнение, че нещо е прикрито или е било скрито. Вие казахте, че е сформирана вече работна група за такова европейско независимо разследване на точно този така, ужас на автомагистрала. С нашите експерти, които се намират в момента, са позиционирани в България. В 9 часа се събираме. Част от уредите вече са пристигнали, които се заслужат за измерване на най-различни компоненти по пътя. Водещ експерт по автотехнически експертизи от България, разбира се, няма както и да от Европа. И очакваме помощ от нас и партньорски организации от Европейския съюз. Господин Георгиев, вие обаче имате съмнение около това независимо разследване. И казвам съмнение не в чисто лошия смисъл на думата, за това, че просто няма да се получат нещата заради... Аз мога да кажа как ще завърши определянето на причината за тази трагедия. Виновен ще бъде шофьора, лека му пръс и всичко ще бъде забравено до следващия такъв трагичен инцидент. Аз съм убеден, че както винаги до сега, там на мястото на происшествието следи, които ще компрометират държавното безхаберие, държавното нехайство ще бъдат скрити, покрити, премахнати и след това госпожа Русинова да прави колкото си иска разследвания. Трудно ще бъде. Пак казвам, това няма да е последния инцидент. Ако не се вземат спешни мерки, дори болезнени такива реформи и решения, пътната безопасност в България ще бъде нула. Ще бъде нула, повярвайте ми. Господин Георгиев, говорим обаче, от години назад. Обаче, за да можем да изясним, господин Георгиев, какво е състоянието, какви са причините да се случи този пътен инцидент, ние трябва да сме обективни.
Да, ние трябва да сме обективни и трябва да знаем, че е крайно време да станем смели. Сега, съжаление, същи... след всеки един такъв тежък инцидент, съжалявам, че го казвам, но този инцидент на автомагистрала Струма веднага ми напомня ужаса, който изживяхме на своя с тежката катастрофа. Добре, но да ви припомня ли преди години една катастрофа на магистрала Тракия с автобус? Сега си говорим за безопасност, господин Георгиев. Да, и, за, и тогава последваха дъжд от оставки. Имаше оставки, имаше, да. На изпълнителен директор, зам изпълнителен, трима министри. Къде са оставките? Питам сега, къде Добре. Са оставките? Връщаме се.